Един ще загази и един ще каже ези или тура. Дай стотинка, че ги изхарчих тия. Нямам бе, бате, аз... О, имам. А не, ето е, гледай бе, дам ти 20 даже. Имам от новите даже бе. О, Шегувам се, 50 стинки, само не се сдържах. Добре, айде. чакай, кой сега? Госта на града или по-младия? Копале, аз давам ред на Перник. Добре. Саха! Защото е гаден да му видим какво ще извади. Ези, това не е най-важното, знаем кое е най-важното. Като той ще почне първи, бате, защото е безкруполен. Глей, тя не спира. Той ще почне първи, защото е безкруполен. Ези, кой да почне първи? Защото е безкруполен, ще почне първи! Добре. Аре, ръцете горе, диджея, ръцете долу. Ще почваме ли или какво? Добре. Хубаво, че сте спокойни и сте готови за шеги, а не като други претенденти, където се чуят как да фанат микрофона. Добре, полуфинал! Диджей, motherfucker! Готови сме! Сахата е първи! Ръцете горе и крещане! Безстомен, респекта ми към теб е огромен. Мафола ми е върховен, влизам като Бетовен. Гледаш като отровен, с прът сърцето проволен. Ако те намерят за ровен, признавам се за виновен. Бездомника, бездавника, май нямаш тактика. Бия ти два завратника и те праща в съседната галактика. Махам ти кристал и си върша задника. О, това беше свастика, гледай са, ще завършиме с хоумлес, фейслес, неймлес. От сцената слез днес, що си фейкес. Правя ти суплекс, при това на фристайла, не застекнем сух текст. Нема сухи текстове, знам, че да си ги пишеш в тетърчето лесно е. Така е, брат, аз обаче използвам само на фристайл, римов автомат. Няма да те пращам под земята, ясно ми е, че и ти ги разбираш нещата. Обаче, за да приключа добре, ще кажа, че с пенсията знаете 1 и 2. Това беше казано. Добре, знаете го, Сахата знае как да ги достави, обаче хоумлеса си го чака, стегнала е качулката. Хоумлес мадъфака. Бате, колкото по-стегната му е качулката, толкова по-сериозни са нещата. Ей! Джазмата! Много се радвам, че харесате кънтри. Аре бе, Брикс! Окей, хареса ми това зашибания суплекс, но Саха, влезли ми с друг текст, защото този беше слаб, не си от София, но ще викам брат. Окей, чуда се за какво да го гавра, толкова е дърт, че страда от подагра. Окей, и наистина може да съм малък, но на 40 тук си просто жалък. За моя зала ще те убия с камък. Дигаме нов тост, ще те ритам от тук до Орлов мост. Влизам в готовност, ще те черпиме с чеснов сос. Не ми се прави на гост, на бос, защото си гост, не си хост. Затова Саха ще ти задам един въпрос. В слънчака ще те ядеш дзадзики. В корема е Ники Кънчев, а краката са на Фики. Бати ужасник. Не мога. Бати ужасника. Добре сте, ами затова сте тук съдиите. Първо се обръщам към Тила, който ми вика не, но аз се обръщам директно към него. Гого, подай микрофона. Винаги! Знаеш, че на Прим не го мисля. Няма Атила! Оня сега последно. Давай, Атила ти си. Развивай, това е... Тая вечер водещите се опитват да ни удавят. И не само водещите. Защото не